Давай света си. Айде. Какво има? Айде, давай, дум. Така лъпни. Тия червените не могат да не вземат да паднат, за да накълпят някой. Няма вижда ли това е по-вкусно? Как се прасне? Това е от рождения ден касетата. Айде, маме, дай ги палките тук. Пробваш ли, тати? Коя е различна по сила пробва? Да. Я дай меки палки. Да. Айде, първа си сега малко после с ръце. Ще пращаме ли при Христо Йоцов на уроци? Обаче, това не е много безопасно. Има разни пружини към него и такива. Измислихме отмъщение на купчите.